Dneska jsme novonatvareny. A zdraví ti banda, to dneska započujeme větši si rozdačas naši kumali. Искам да опитам какво мислите за багажниците. Според вас добра идея ли са? Удобни ли са? Или е по-удобно да се носи всичко в раницата? По-късно ще ви... Не! Още сега ще ви покажа едно видео как аз съм се натварил. Нека да попитаме Валенци да вземем едно интервю. Какво мисли той за багажниците на колелата? Но също така и раничките са чудни нещичко. Аз обичам и двете. Нищо, че имам само МТБ. Права люка, като не си чешко колело. Тази заги отзад. Раница на дърба, отпред хладилна чанта. Това е скоро ситуация. Къде отивам? Валенци, вие колело ли карате или лимузина? Тежка каравана. Тежка каравана, да. Това не се притеснявате от дъжда. Когато се завали по пътя, вие си имате тента, имате си палатка. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за интервюто. Ще се видим отново. И така, бандата. Днеска е 22 май. Когато тръгнахме, беше 20 градуса. Приятно топло време, но не прекалено горещо. Исках да споделя с вас, че най-добрата комбинация за ходене на пикници е съчетанието от раничка, която събира прилично количество багаж, но не прекалено тежко, защото тежкото боли гръб. И прибавайте към раничката и един багажник за по-едрите неща, върху който се хранявате вече, да речем, като тента, палатка, такива. Всичко, което ви е необходимо, а пък и винаги се получава една резерва, по която мога да добавите още багаж, както се чуя днес. Малко ще видите в моята малка раничка колко багаж нося и за какво става въпрос, драги си. Да, точно така. Да, аз съм на ниска предавка в момента, тъй като с една ръка снимам, с другата карам, с третата приказвам, с жената взимам интервю и ми, така е, който има много ръце, але, който го може, си го може. Бизнес парк Варна. Това не го бях забелязал. Какво ли има в този бизнес парк? Е, нататък магистрала път. Току-що подминахме отбивката за летището и Аксако. Решихме да не ходим натам. Това ще продължаваме по магистралата, по пътя за Слънчево. Пак да видим къде ще измислим. Може пак да се променим мнението. И така. Едно прекрасно, прекрасно спускане. Перед се налава да въртиш. Е, Валя върти да, ама аз го настигам само по инерция, защото съм по-тежък. Е, 42. Ооо, ти кученци, нещо му се е случило. Или беше котенци, не можах да разбера. Само видях и едно краченци, току-що. Магистралите са опасно място. Но пак инерцията кеф е его, 47, 46. Готино е. Много обичам магистралите, защото когато караш по тях, знаеш, че поне има спазени някакви стандарти за наклони. Няма върли балири, които се чуеш как да катериш. И дори да има, пак не са това, което е по междуселските пътища. Магистралата е най-готиното място. Винаги е преценено откъде да мини по най-низкото, по най-равното,
където трябва да се слагат мостове, където трябва да се правят тунели. Оха, че бе засилен то сама. Със сигурност беше над 140. Но... И бърчето беше, и бърчето е много готино. Ай, спускането вече приключва. Аз обаче днеска много треперя, тъй като ми имам крива гума, не капла, а гума. И в момента даже звънчето ми само звънни. Знам дали се чува на камерата. Обаче ще го прави формилото. Настрани. Як треперен. Задължително нещо бандата, когато се движите в магистрала, е да си имате едно огледалце, което да следите трафика. Трябва тя ще видите добре. Искам да го нагаса на моя поглед. Да. Значи, това огледалце бандата, аз си седа тук, ей. Някакъв път се случва някой тарикат да реши да мине в аварин талента. Я да изпреварва, я да кара, защото ми била по-гладка. Хубаво е, хубаво да имате, защото се свиква с трафика, нали, чувате, че идва някой и не ви прави впечатление, а пък в даден момент някой мога да стигне. Мен веднъж ми се случи това нещо, ама огледалото ме спаси. Просто го видях, че е в моята лента и нямаше никакъв проблем. Е, мега! Валя, го настигнахме на изкачването, защото да е... Тъй като почне да върти, аз нямам толкова предавки. Тъй като върти бавно, аз въртя бързо, за да сме на равна скорост. Обаче, хубавът е, че има колегиалност. Когато изостава назад, той винаги не изчаква. Пуска по инерцика или пък спира. Пете, е така трябва да бъде. Така трябва да бъде, когато се на път. И аз винаги се подбирам компанията да е тези граници. Сега не хареса някакъв като стрелни напред, друг много стане назад. Тъпо е. Излязал си да караш с други хора, пък в тия момент се отказа, че караш сам. И за тези, които са напред, и за тези, които са назад. Въжи. Представяме бандата. В момента пускаме по инерция с Валю. И двамата не въртим. Ето ги краката. И ето това е. Е за това си хубаво. Когато карате 20 кг колело, тежко, имате тежък багажник с много багаж на товарени и сте от порядъка на едрите българи от 90 кг нагоре. Ето това се случва, когато се спускате с приятели по буери. Но това е в рамките на нормалното. И да го кажа на всички вас, които си мислите, че нещо не ви е наред с колелата. Всичко е наред с колелата. Имате си перфектни инерции, просто сте леки. Просто не тежите, което е във ваш плюс, когато катерите бъде. Вече, са шашкайте. Искам да ви покажа само стъпилата за слънчево. Макар че ние сменихме отново плана и решихме да идем на побити камъни. Бандата! Валя го напече слънцето и нещо му стана. Честно ви казвам. В момента пее така, ръкомаха, шиорите се стряскат. Опасна работа е да ви кажа. Тъй, че внимавайте. Винаги си носете водичка, правете си на често почивки, защото слънцето не прощава на никой. И пристигнахме най-после на побити камъни. Лангър-дангър, наваля любимите пътища. А аз ще се разпадна всеки момент. Бахте подяс. Скричко са, гледай га, право! Трака, пука! Ама чорите ли смета? Отрът. Изглежда сме близо някаква чешма, тук е ни водите кът. Да видим, пристигнахме ли, не пристигнахме ли. Майче сме. Аме, да, точно така. Това е... Гуси има... Или пчелички, не се знае. Е, обаче чешмата е готина. Днес е най-готина.
Валя го избила на рибите вече. Толкова творчески настроен. А пък аз се радвам, че оцелях. Това е кефа. Глянка. Ледено. Ледено на това. Това е едно симпатично малко селско пътче. Песничко. Има място, една кола, една домини. Да. Това е много готино. След природата. Е, нашата полянка. Днес се оказахме без тента. Валя забрава, пък моята тента е с найлонка тук, дай, която се оказа прекалено малка. Но затова пък да свършим една друга полезна работа. Там не е музикалното оформление. А ето това е специален поздрав за Маврут от Бургас, който искаше да му покаже ветроупорния ми щит. Това е, братле, не е нещо особено. Ти са... Как се кажеш то? Такива държачи за туалетна хартия от неръждаема стомана. Изрязал съм ги и съм ги изгубил. Ето тук те, се вижда. И може да се наредиш колко ти кажеш. 4, 5, 6, мога ги направиш кръг. Мога ги направиш напълно затворено. Мога да го направиш по-отворено. Зависи вече каква тенджерка слагаш вътре. Аз си ги държа обикновено ето така. Това е цялата схема. Представям ви ветроупорния щит на Валенти от висок клас, почти купешки, да. Дърва и спирт, въобще е... Има си тук така и долапче. Няма нужда от глупости, ламаринки, разни простатики, че и все, което трябва да бъде. Печка, висок клас, която се носи спокойно на велосипед, пешеходен туризъм и така нататък. Супер лека, удобна, приятна. И най-вече функционална. Това рано ли съм почнал да готви? Ама огънът е страшно красив. Викам, виж, огънът е страшно красив. И буен. Че се сложи водата да завира. Опа! Парай котел бандата ти, яко бре! Казвам. Като се разработи този стеклотлон, няма спиране. Пърля пара като локомотив. За да ви представи уреза на Валю, китайски. Ще стане с дръпнати очи, докато се приберем. Обаче печката е много яка. Много и на красота го докарва. Много готина. Бон апети! На здраве! На здраве! То така се казва, не е, че на здраве да пиш, на здраве за ядене. Давай. Прибираме се обратно, до тук сме минали 27 км. И сега си пащаме пътя за магистрала.